Net Plus. Качеството, което очаквахте. Празнична света литургия беше отслужена в църквата Свети Георги в Петрич, откъдето тръгна и литийно шествие, водено от енорийския свещеник Георги. 16 смелчаци скочиха в ледената вода на квартал Дълбошница, за да извадят богоявленският кръст. За по-малко от минута кръстът беше намерен от 34-годишният Иван. За първи път ли скачаш във? Не, 4-5 години, ама за първи път го фащам. Как се чувстваш сега? Какво е усещането? Ми супер! Не ти кажа, супер е усещането и да си върнем и за здраве. Тая година казах, ако е за мен, е късмет, да е късмет. Предварително, как се подготви, за да влезеш в тази студена вода? Ми да ти кажа, не съм се подготвил много. Така го взех решението, понеже си върнем всяка година и така дойде. Какво пожелаваш на всички? Пожелавам всички най-вече здраве да има и много щастие и любов. На колко си години? На 34. По инициатива на стънчинарската група на квартал Дълбошница на празничният Йорданов ден днес имаше осигурено червено домашно вино, както и домашна ракия, която групата е получила от домакините при посещението за здраве в домовете на 1 януари. Със средствата за почерпката от Скара се е включила и община Петрич, поясни ръководителят на групата Иван Ирамов. Чанове и зурни огласиха квартала от ранна утрин за доброто настроение на всички. Извиха се и кръшни хора. Вдигат ли се днес тук дълба? Да, всяка година! Всяка година, всяка година това. Това е почерпката за хората. Това е всичко от групата тук, защото видите. Виното, ракета, всичко групата го купува и го дава тук на хората за пият деда. Домашно хубаво вино и домашно. А, от това по-хубаво вино няма. И най-важно, че е без пари. Има ли интерес към него от хората? Има, има. Дед, както видиш, не смогваме. Да. На здраве и хубав празник. Да, и здраве. Припомняме, че тази година на стънчинарските игри в Петрич именно групата на квартал Дълбошница, водена от Иван Ирамов, спечели най-високата оценка за своето представяне от журито и се класира на почетното първо място. Net Plus. Качеството, което очаквахте.